О, спрете, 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 стоп, стоп! Добър ден, приятелю! Добър ден и от мен. Можеш ли да се представиш? То е излишно, ама айде. Аз съм Ники Самбиста и както виждате отдолу съм с баба Лада. Бяга доста умело и пак го намери, но не може да го спре. Чуваме, че публиката подкрепя своите любимци. Да ви чуя за Самбиста! Кажи какво ще се случи днеска, твоята кола готова ли е? Не знам, сега ще видим. Как така не знам, бе? Какво би казал на своите конкуренти? Късмет, Късмет, защото какво? защото трябва късмет. Подгонват се отново. Оу! На тази кола си върви на заден ход. От как си е тук? Важно е зад кормилното, разбира се. Как се казваш? Бошко Асенов, град София съм. За първи път ли участваш? Път участвам, да. Да видим сега, терена е доста голям, но веднага стеснява дистанцията помежду им. Този удар с задница, като че ли Пежото оцеля по-добре отзад. Отпред обаче добре. Кой ще бъде този, който ще нанесе още по-силен удар? Със своята задница пак тръгва. Оу! Сериозна ли е разликата за сега между двамата, господин главен съдия? Сега да видим какво ще стане. А някой от тях имаше един с една Мазда, видя го, нали? А той ми е племенник. И какво ще се случи с племенника? Ще го жалиш ли? Не. Нема да го жалиш? Не жалеме. Отивай тогава до него да го подготвиш. Доста трудно се спира, видяхте. От колите се заклещи или се спря, не може да разбера. Сега ще видим. Калине, здравей! Здрасти, Иво. Много се радвам да те видя. Какво ще ни кажеш за този звяр, който вече колко пъти участва? Мисля, че това ще са му 9-та и 10-та гонка. Калин от Volkswagen Cup. Само не в шофьорската, моля те си. Какво можеш да кажеш на хората, че е по-различно от тези коли и тази кола? Има много опит. И е доста подсилена. Абсолютно от всякъде е защитена. Викате един подсилен автомобил. Виждате как той се е слял, като едно цяло е с това АТВ. Вашите аплодисменти. Какво ще кажете на мъжете, да внимават ли? Да. Изведнъж решава да спре, но от своя страна по същият начин
сега се възползва от габаритите на колата и от... Да, аз съм за сестра ми. Сестра ти коя е? Единствената жена в състезанието. Кажи я. Анна Гогова. Единственият победител. Добре. Искаме палци всичките да спечели. Какво ще кажеш за луда надпревара? Харесва ли ти я гледаш как колите се блъскат? Да. Този изблъсък не е финала, а едва началото на един от двата дни. Да, момчета, харесва ли на вас събитието? По принцип е така. Да, харесва, да. Който за жалост не постигна целта си, но сега... Да, не. Любима, кола имаш ли? И принципно ладата. Ладата. Достатъчно се продължи обаче. Успява да му избяга доста умело. И пак го намери. Дига се вътре, чува се само скърцане. Всичко е наред. Ето и първият полуфинал. Кой ще победи тук? Моля ви, напуснете в момента арената, за да може да се подготвите за битката, която е отредена след това. Не знам, това е провокация. Моля ви се, излезте от терен. Още веднъж, за всички въпроси, технически, към главният съдия се обръщате. Ще помоля, когато се излиза на терен от екипите, да се прави бързо, когато трябва да се напъне. Няма кой да ме събори, кой няма кой да ме догони, кой в мен живее адреналина, бой. В мен живее адреналина, бой. Няма кой да ме събори, кой няма кой да ме догони, кой в мен живее адреналина, бой. В мен живее адреналина, бой. Не съм от новите, не съм роден да съм от вторите. Познаваш ме наполовина, без основите. Добре дошъл на състезание без писти. Ръцете ми са мръсни, мислите ми чисти.